И здравейте хора, аз съм Вито и сега ще цъкаме Hide and Seek в един сервер, който е само за премиум. Ще има IP в описанието, ако ви се цъка. И да, аз си купих играта в събота и се кефа, но някой ми беше взел ника и трябваше да си го смена с хиксове. И това е Hide and Seek. Вие сте някакви блокчета, рандом блокчета, и има един човек, който е сикъра и той ви търси. И като ви убие, и вие ставате сикър и това е. И вие почвате да търсите другите. И ги убиват. И да, почваме. И аз съм ограда. И просто ще си... what the fuck? What the fuck? Да. Тук е малко невероятно как един енвил си плуваше. Фак. Фак. Фак, не мога да се скрия. Идва! Бяй! Скрих се. На идиотското място сме. Под водата. И се надяваме, че никой няма да дойде следващите 260 секунди, което е доста време. Дърво. О, фък. Колега. И... тъпем. О, фък. Охо, меч. Трябва да седиш 5 секунди, докато стелтнеш и се сливаш с интериора. Така да се каже. Не мога да се отдавиш за това. Под водата е едно от най-перфектните местенца за криене, но има кучка. Кучката избяга, без да се съмни, че тук може случайно да има ограда. Всъщност, като натиснеш F5, ти изглежда, че оградата ти е на главата, но истината е, че ти си оградата. И още 160 секунди. Вече е доста време. Да, разбира се, си рекламират профила. Така. Вау, всички са истински. Готово. Стелтнах се. Кучката мина. И още 2 минутки. Фак. И дано не се усети. Фак! Не! Кучка. И сега ние ще трябва да търсим
някакви нереални предмети. И да. Тук главно трябва да млатиш по всичко. И да гледаш дали е равномерно. И всякакви прости. Тук много шитаво на този мап. Добре, саксията е реална. Най-яко е да си саксия, защото върху тебе пониква цвете. Тук често. What the fuck? Добре, бачка, значи истинска. Бачка. Трябваше да си седа под водата. What the fuck? И да, биха. И да, сега чакаме нов рун. Нов... Такова. Ето, намерихме игра. Вау. Аз съм букшелф. Йей. И сега ще отида на най-перфектното място. Стига да го намеря преди да тръгнат. Ето една саксия. Или ваза, или каквото е там. Нещо е! О, фак, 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 фак! Къде е библиотеката? Ето я! Готово. Крафтинг тейбъл не е истински. Мисля, че си личи по идиотския начин, по който е застанал. Този крафтинг тейбъл очевидно е тъп. Да. И аз съм библиотека. Тук май е по-удобно. Добре, сега чакам. Тук ми изписва отдолу, където ти е предметът и изписва секундите. 4, 3, 2, 1. И ето, стелтваш се. Като си стелтнат, вижте те очертания тук, значи деца отгоре. Това значи, че си стелтнат. И да, сега чакаме. И ще свършваме тази игра и това ще е за епизода. Ако искате още мини-геймс, казвайте. Пишете в коментарите. Всякакви простоти сега. А, фак. Усещам ги. Аз съм един от 8-те оцелели. И те приближават. Виждате им никовете. Това е друг мап. Има един мап, на който е доста трудно да се уинне, ако си от тези търсачите. Сикари, как ми се вика, да я знам. Но яко хайден сик. Просто си някакво блокче, стелтваш и чакаш да разбереш колко са тъпи тя дето те. О, фак. What the fuck? Те са прости. Yes. И да. О, фак. Той не е прост. Дърся естествено. Дърся естествено. Подяволите.
Май си тръгна. Какъв идиот. О, фак. Не. О, о, о. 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 Леле. Не! Кучка! Не, бях един от двамата оцеляли. Защо? What the fuck, като го ударя, почва да пищи. Не, това е нечестно. Как се усетиха? Остава само един. И трябва да го избием. И що ми виждаш, че той е саксия? Защото саксиите уинват най-много на този мап. Да, обикаляме си бачка, значи... Тук си... Добре. Търсим саксия. О, фак. Окей. Това пич може да се крие. Да, тук няма смисъл. Тафа. Къде си е скрил? И да, това беше Бихани. И това е всичко от мен. И чао!